Тук съм родена в Ракитово живея, в Ракитово работя. Аз съм икономист-счетоводител по професия. Специализирах в областта на селското стопанство. Това е предмет на моята дипломна работа. След това работих в, така да се каже, огромните стопанства на социализма АПК. След това работих в поземлената комисия по проблемите с възстановяването на земята. Живота ми така протече. В земеделието винаги е интересно. В момента моето стопанство беше много малко. След това така с годините нарасна. За да оцелееш, трябва да се развиваш. Трябва да увеличаваш производството, качеството, номенклатурата, да обновяваш машините. Това са свързани неща. Няма как да избегнеш този момент. Земеделието от 90-те години няма нищо общо с земеделието днес. Продуктът е картофи. Аз отглеждам картофи, опитвам се да отглеждам боб, сладка царевица. За момента с картофите повече успявам. Започнах да се занимавам и с сено, събиране на сено и производство на сено. Не е случайно работата ми в земеделието. Харесвам растениевъдството. С животните се справям трудно, защото се привързвам към тях, което не е положително за производството. Растенията ги обичам. Когато ги засаждам, когато започнат да растат, на практика ги познавам. Колкото е невероятно да звучи, за мен е удоволствие да ги виждам, че растат. В момента вече искам да оставя тази работа, но няма кой да я поеме. Земеделието в планинския район е доста трудно. Парцелите са малки, доходът е несигурен, работната ръка е високо платена, няма работници. Трудно се работи земеделие в планинските райони. Повечето са възрастни хора. Младежите не искат, непонятно защо за мене, не искат да се занимават. Предпочитат високотехнологичните производства. Не обичат да отидат да изберат професията тракторист, комбайнер. Въпреки че в момента, както виждате и трактора, с който разполагам, той е доста модерен и, да кажа, доста високотехнологичен. Младежите биха били удовлетворени, ако работят с такава машина. За съжаление, машини за средно стопанство по-трудно се намират. Има машини за много малки стопанства, които са много достъпни, и машини за много големи стопанства, които на практика са неприложими в този планински район. Как марката Кубота отговаря на нуждите на вашето стопанство? Много е добър. Аз имах трактор Кубота, по-малък от този. Стопанството се разрасна. Стана необходимо да имам по-добър трактор с повече възможности. В началото на тази година, вече с изтичаща година, закупих този трактор. Хубав е. Мога да го препоръчам на колегите земеделци за едно средно стопанство. За зеленчуци това е прекрасна машина. Има необходимата мощност за различните типове земя, както е тук при нас. Понякога земята е много тежка, справя се блестящо. Не е много тежък самият трактор, поради което не уврежда допълнително земята. Има доста възможности, много е комфортен от гледна точка на присъствието на тракториста. Аз малко така съм привързана към работата. Вече имам по-малко домакински ангажименти предвид порасналите деца. И мога да кажа, че 12 часа присъствие в кабината на трактора не ме уморяват. Предпазва се от всякакви треви, всякакъв прах се улавя от мрежите. Има прекрасен филтър, който много лесно се освобождава и се почиства. Почти мога да кажа, всеки ден в летния сезон се почиства трактора. Климатика е перфектен, лесен, разбираем. Не съм механик, но се ориентирам в трактора. За този сезон си мисля да закупя една косачка на Кубота.
Доста добри отзиви има за многодисковата косачка Кубота. За друго ще помислим. 30 години работя като ръководител. През последните 10 години съм тракторист и се чувствам прекрасно. И призовавам всеки, който е решил, че трябва да намери спокойствие, удовлетворение от работата, да започне да работи в земеделие.